Ако си бил в мой курс по оцеляване или заточване, или ако си гледал някое от моите обучителни видеа, знаеш, че има само едно място, което препоръчвам за надеждно оборудване – chunchebg.com. От трионите насилки, през японските водни камъни на Нива, до селекция от професионални ножове и заточващи системи, Chunche Knives подбират всяка марка, която предлагат. Няма случайни продукти, има само доказани инструменти, които работят в реални условия. Ако търсиш здравина, ефективност и истинско качество, намери го на chunchebg.com. Използвай кода CANEV10 и вземи 10% отстъпка на избрани продукти. Chunche Knives – реалното оборудване. Защото когато острието ти е живота ти, избирай правилно. Аз избирам Chunche Knives.